Здравейте, аз съм Ани Саламич, вие сте с Новинарник. Здравейте! И от мен, аз съм Юксел Мерудиев. Това са новините от днес. Благодарим, че избрахте Новинарник. Започваме с новините от столицата. Ало измамници подлъгаха възрастна жена от столичния квартал Дружба. Жената е изхвърлила през балкона си 20 000 евро, 2 книги на Together и мръсното си бельо. Столичните полицаи са открили само книгите на Together и от днес са напуснали системата на МВР и са изтеглили по 100 000 евро банков кредит. Продължаваме с новини от столицата. След случаят с кучето Мая в квартал Разсадника, от Има такъв народ излязоха с позиция. Депутатите на Дългия решиха, че доктор Цоневски извършил деянието, ще бъде първият македонски космонавт, изпратен в космоса. Завършваме с новини от Брюксел, след речта на Рая Назарян, на английски език. От Брюксел предложиха след приемането на еврото, България да приеме и английски език като национален. Това беше всичко от нас. Благодарим ви, че избрахте Новинарник. Всичко хубаво от нас.